Добър вечер. Гледате новините на канал 3 в четвъртък, 16 юли. Аз съм Яна Мойсеева. Осма вечер на протести в столицата. Хората се събраха пред президентството в 17 часа, а в момента вече провеждат традиционното си шествие в посока Орлов мост. Каква е обстановката към момента, ще разберем от Пламен Петров. Добър вечер. Здравейте, колеги! Вече половин час продължава шествието, което потегли тук от триъгълника на властта. До 19 часа и 30 минути, след като започнаха в 17 своят мирен протест и след като се изслучиха и изредиха няколко оратори, всички бяха подканени и от виковите оставка, респективно и мафия, традиционните освирквания по адрес и на правителството, и на главния прокурор. А какво и бяха техните намерения? Преди това имаме възможност да разговаряме с част от протестиращите. Какво заявиха? Искаме да смени правителството, цялото управление, цялата система. Поред мен всичките 30 години, дето минаха, ние сме на изходна точка. Демокрацията така и не се състоя в България и затова сме тук да тръгнат нещата от начало, дето се каза, да се направят едни институции, които работят за гражданите. Вярвате ли, че ще има промяна след тези протести? Надяваме се, затова сме тук. Ако няма промяна, пак ще дойдем. Стига толкова лъжи и измишльотини. Искаме свобода, искаме правосъдие. Вярвам, че младите хора ще вземат нещата в свои ръце, ще излезат на първа линия, ще променят политиката на държавата и ще са загрижени за обществото и за народа. Тук е момента да кажем, че днес от Столична дирекция на вътрешните работи за пореден път призоваха протестиращите да правят своето мирно шествие, респективно и протеста, по мирен начин да изразяват своето недоволство срещу всички тези искания, които имат. Но преди дни знаете, че се стигна и до ескалация и напрежение тук в центъра на София, където имаше и сблъсъци между органите на реда и протестиращите. В момента от Столична дирекция днес разпространиха информация, че продължава проверката за разследването срещу органите на реда, които евентуално са упражнили според видеоматериалите, които бяха разпространени в социалните мрежи, са упражнили насилие над протестиращите. Тук е момента да кажем, че тези хора, които са употребили такова насилие, или поне докато продължава, вече са установени хората, които са упражнили насилие, и поне докато приключат проверката, те ще бъдат отстранени от изпълнение на своите служебни задължения. За целта е назначена и специална комисия, а виждате и в момента вече края на шествието на операторът Цветелинаков ви показва какво случва по буливар Дондуков. От тук протестиращите продължават своя мирен поход, пак повтарям до момента, през буливарта Георги Стойко Раковски. Оттам пред Народно събрание Орлов мост отново се очаква да стигнат и да се върнат обратно пред триъгълника на властта. Ние оставаме за проследим какво се случва тук на този протест и отново очаквайте по-късно информация. Всичко случващо се тук и момента да кажа, че протест, свързан с исканията на протестиращите, се провежда не само в столицата, има такива и в цялата страна. А тук също трябва да добавя, че към този протест, който се провежда днес, има и друг протест, който започна малко по-рано с начален час 16 часа на гражданско сдружение, неправителствена организация, която има същите искания, каквито имат и всички хора, които са излезли днес на протест, а именно оставка на правителството и оставка на главния прокурор. Ние оставаме да следим какво се случва в София. Колеги, към вас. Пламене, благодарим ти за тази информация. Правителството няма да подава оставка и ще довърши мандата си, но с голям ремонт на кабинета. На коалиционен съвет днес партньорите обявиха, че съюзът е стабилен и ще продължи да управлява до редовните парламентарни избори до година. Рукади в него със сигурност ще има, но след като мине вотът на недоверие в понеделник. Партньорите подкрепиха професионализма на тримата министри, чиито оставки вчера бяха поискани от ГЕРБ. Само ден след поисканото от премиера оттегляне на трима ключови министри в кабинета, съветът реши друго. Оставките не са на дневен ред. Правителството остава в пълен комплект, поне до началото на следващата седмица. Коалицията запазва своята стабилност и в този състав ще продължи управлението на държавата до завършването на мандата. Вота няма да мине, но промени ще има. Ще обмислиме, ще направим огромен ремонт на кабинета. Депозирани са при мен оставките на трима министри. Действително имат голяма подкрепа и всеки един от тях е свършил значими за държавата неща. Финансовия министър, България е пример за финансова стабилност. България влезе в банковия съюз, България влезе в чакалнята на еврозона. И сме в първата тройка
на държавите с най-добри финанси. Вътрешният министър положи огромни усилия, Младен Маринов. Няма на разкрито убийство, няма поръчителство за побой над журналисти да не са разкрити. Емо Караниколов, 3 години, рекорден ръст на инвестиции, рекорден ръст на брутния вътрешен продукт. Всичките им заслуги, по думите на премиера, обаче били пришивани към ДПС, съвсем целенасочено. С, разбира се, много любезното съдействие на хора от така наречената градска десница, които управляват през Фейсбук. Защото ми беше странно. Единия ден тичат на Росенец, бързо се прибират, на другия ден тичат пред МВР, бързо се прибират, на третия ден тичат на хотел Берлин, пият кафе и си отият. И проблема за тях е приключен. Тази ефтина политика, която се прави в момента, и фигурантът излиза да ми дава оценка. И то с обидни епитети. Майка е учителка, има учила да не отговарям на лошите деца с обидни епитети, защото и ставам като тях. Служебно правителство, абсурд. Тогава ще се подмени протеста с наши протести. Защото на този президент, незрял или как го нарекоха, фигурант, на който Шиши му реди кабинета. Но нямаше протест. Христо Иванов не излезе да каже, ма кой Шиши и как нареди на Радев служебното правителство? А излезе и сочи моите министри. А освен да пита, Христо Иванов има да отговаря и на серия от въпроси на Борисов. Сред тях, защо не е предприял действия по темата Лукойл и Росенец, докато е бил действащ правосъден министър? Христо Иванов ми написал, чакам документите на Лукойл. С кой ще управлява? Да каже. Или само върши пак черната работа на БСП и ДПС, за да могат да съборят ГЕРБ и Обединени патриоти, за да дойдат БСП и ДПС. Борисов обобщи, че никой от опонентите му на улицата не може да спаси държавата от тежките месеци, които предстоят. Политически отзвук за пренареждането на картите в кабинета имаше и в парламента. Депутатите изразиха загриженост за бъдещето на управлението. А мненията за евентуалното отстраняване на министрите Горанов, Маринов и Караниколов бяха на двата полюса. От ГЕРБ запазиха хладнокръвие и прогнозираха, че управлението има сили да преодолее политическия трус. Според вас как трябва да продължи управлението? Както в последните 10 години. От БСП определиха намерението за министерски оставки като параден вместо реален ход. Готови са на всичко в името на това да удържат и последните 7 месеца, защото може би в противен случай ще влезем в книгата на Гинес, 3 пъти избиран, 3 пъти недоизкарал мандат. Обединените патриоти не успяха да разчитат какво влияние ще окажат исканите оставки. В крайна сметка не виждам дали ще помогне или няма да помогне на това управление, защото снощи слушах и много от протестиращите, които казват, че това не е достатъчно. От ДПС отрекоха някой от партията да има връзки с министрите от кабинета. Никога ДПС или който да е било народен представител от нашата парламентарна група е имало връзка с тези министри. Всяка една власт, която усеща края си, започва с крайни националистически, популистически изявления. Така че абсурдни са твърденията, че тези трима министри имат някаква връзка с колегата Делян Пеевски или с Движение за права и свободи. Депутатите от Воля настояха политическа отговорност за ситуацията у нас да понесе и президентът. Извинения към народа и оставка. Това е правилният ход и за президента в тази ситуация. Или да замълчи. Защото със всяко свое излизане принизява още повече президентската институция. Междувременно депутатите решиха вотът на недоверие към кабинета да бъде обсъден в понеделник на извънредно пленарно заседание. По правилник гласуването трябва да се състои не по-рано от 24 часа след края на дискусиите. Президентът с първи коментар след депозираните оставки на министри от кабинета Борисов 3, Румен Радев, продължава да настоява, че естественият изход от ситуацията е оттегляне на цялото правителство. Две групи посрещнаха президента Радев в Пловдив, едните с викове оставка, а другите с поздравления. Държавният глава е категоричен, че прегрупиранията в правителството не могат да спасят държавността. По думите му, протестите не са социални, а морални. Е,
естественият изход е оставка. Никакви прегрупирания вътре в кабинета не могат да спасят тази оставка. Виждате, че хората са по улицата и те няма да се преберат по домовете си преди да видят тези две оставки. На правителството и на главния прокурор. Аз нито познавам този Шиши, нито Доган, нито Бошков и така нататък, но друг е давал, в случая премиера, огромни обществени поръчки за милиарди, тъкмо на Шиши. Друг е пушил пури, друг е раздавал банки, не моето правителство. А главният прокурор Иван Гешев няма да подава оставка. Категоричната позиция на обвинител номер едно дойде от град Шивачево след пореден удар срещу битовата престъпност. Иван Гешев определи исканията за оставката му като дирижирани, но и очаквани вследствие на добре свършената работа на държавното обвинение. Не смятам, че трябва да си подавам оставката за това, че си върша работата. За това, че към момента може би има над 20% спад на битовата престъпност. Решихме в приемливи граници към този момент проблема с телефонните измами. Не смятам да си подавам оставката за това, че за България няма недосегаеми вече. И че тези, които бяха недосегаеми, които купуват политици, включително и журналисти, така наречени, които си плащат на кой или не, за да могат българските граждани да са бедни, да живеят в нищета и да бъдат ограбвани и убивани. Ние им повдигаме обвинения, преследваме ги наказателно и те организират нещо частично. Обвинител номер едно подчерта, че прокуратурата не воюва с нито една институция, а с престъпността. Независимо дали става въпрос за човек, дребен служител от президентството, или става въпрос за министър от управляващата коалиция, или става въпрос за заместник-министър от квотата на ГЕРБ, или става въпрос за олигарх с милиарди, или става въпрос за социално слаб ром или циганин, или някой друго социално слаб българин, независимо от коя малцинствена група принадлежи, евреин, турчин, който извършил някакво битово престъпление. Подходът на прокуратурата ще продължи да е еднакъв към всички. Иван Гешев посети района на Сливен заради мащабна спецоперация срещу битовата престъпност. Тя се провежда и на територията на град Шивачево, където преди дни възрастна жена беше нападната от рецидивист. 19-годишният извършител на сексуалното посегателство е задържан, а след атаката полицейското присъствие в населеното място е засилено. Нов клип с анонимен автор, който претендира, че показва обстановката в апартамента на премиера Бойко Борисов в резиденция Бояна, изтече в интернет след снимките на банкноти, пистолети и лични вещи, които бяха публикувани преди близо месец. Сега от същата стая се появи и видеозапис. Премиерът определи поредната компроматна атака като подготвен сценарий. За съдържанието, което се разпространява в мрежата, отново се твърди, че показва личната спалня на Бойко Борисов. В новата порция от компроматната война се показват още банята и гардероба на жилището. Според Борисов става дума за сценарий, а самият запис действително е сниман в резиденцията, но е нарочно аранжиран. Най-то човек да отиде в това чекмедже, защото отиде в дясното, в задното, предното, защото него го е аранжирал. Имаш време да влезеш в сенките. Да снимаш, да шпионстваш снимки, аранжираш, прибираш си после парите и златото и си отидеш. Аз трябва да се обяснявам. Добре, че го пуснаха този клип. В тема в паниката пуснаха клип. Премиерът намекна и че е наясно кой стои зад организирането на записа. Подчерта и че сценарият срещу него няма да сработи. И то диктовката е на кой? Кой всеки ден се занимава с това? Фигуранта. Сега днеска, защото вчера му поискаха на Ел Чапо, му поискаха още. Имал крестяща нужда от нови компромати, нали? Целият сценарий стана ясен. Целият сценарий виден. Това някой го е планирал. Търсил му е години наред, кое е планирал. Години. Значи това е някой, който извършва престъпна дейност или се е плашил, че в един момент ще го разкрия и ще го хвана. Премиерът Бойко Борисов направи коментара си по време на съвместна инспекция с заместник-министърът на регионалното развитие Николай Нанков на строителството на новият участък на околовръстното шосе в София.
Иначе Софийската градска прокуратура вече проверява автентичността на предишните снимки, за които се твърдеше, че са на жилището, което обитава премиера, а заради компрометираната сигурност на Борисов започнаха проверки и в НСО. Националната агенция по приходите вече ще контролира хазартния бизнес у нас. Промяната беше приета на второ четене в Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание. Според новите текстове, НАП ще отговаря за приходите и ревизиите в хазартния бранш. Промените в закона за хазарта бяха внесени от председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова и група депутати. Първоначалният вариант предвиждаше комисията да се преобразува в агенция по хазарта. От подчинение на министъра на финансите тя трябваше да премине под шапката на Министерски съвет. В крайна сметка контролът ще е в НАП. Това са приходи, това е контрол. Националната агенция за приходите има достатъчно сериозен персонал, който е разположен на територията на цялата страна и много лесно може да осъществява контрол върху абсолютно всички хазартни обекти във всички населени места. За разлика от която и да било агенция със своя ограничен ресурс, Националната агенция за приходите има добра информационна система, в която може да имплантира информацията от комисията по хазарта и смятам, че и събираемостта ще се подобри значително. Депутатите от бюджетната комисия решиха още 10% от приходите от спортния тотализатор и от моментите лотарийни игри да отиват за култура. Искаме част от тях, след като се платят, разбира се, печалбите и съответно данъците, да отиват за култура, за финансиране на различни дейности от фонд култура, както и по програма одобрена от министър на образованието и спорта да отиват за изграждане и ремонти на спортни съоръжения в общинските и държавните училища. Комисията реши още да има по-високи изисквания за даването на лиценз за хазартни зали. Новото условие е да бъде доказан наличен капитал от поне 3 милиона лева за стартирането на казино и 1 милион за игрална зала. Депутатите удължиха с 2 месеца срока на ТЕЛК решенията, които изтичат по време на епидемичната обстановка. Това стана възможно с промени в закона за публичното предлагане на ценни книжа, а до решението се стигна след протеста на майки на деца с увреждания. Документите ще важат до края на епидемичната обстановка и 2 месеца след отмяната й. Промяната засяга около 5000 български граждани, които получават социални помощи на основание на ТЕЛК решенията. Депутатите увериха гражданите, чието дължими на този етап суми не са изцяло изплатени, че ще си получат парите до края на месец юли. Искам да благодаря на всички колеги в Комисията по икономическа политика и туризъм за добрата работа, но най-вече за това, че се обединихме и гласувахме единодушно тези поправки, които касаят около 5000 български граждани, които получават социални помощи на основание на ТЕЛК решенията, така че да може всички те да бъдат, да не бъдат ощетени и да си получат цялата сума и за този месец. 232 са новите случаи на COVID-19 при направени 5393 PCR теста. Така в страната положителните проби за заразата вече са 7877. 178 души са излекувани за последното денонощие, 6 са починали. Общият брой на смъртните случаи, при които е бил потвърден коронавирус, е 289 души. Над 3800 са се преборили с заразата. Броят на хоспитализираните е 575 души. И днес в област София град има най-много положителни проби – 81, следвана от Пловдив с 21. Това е най-важното до този час. Желая ви приятна вечер!